И здравейте YouTube, аз съм Buster Production 01 и сега снимам втората част на оцеляване, Survival, и тук ще си поставя работната маса. Ще направя за тези, къде почват. Какво прави аз, бе? Лаква ми, ама... Ще направя за тези, които са почнали да играят Майнкрафт преди няколко дни. Ще направя и клипове и за тях. И да, сега чупам Cobblestone. О, боже. Скайпа ми е Alexander.Georgiev85. После ще излезна да покрия този камък, да не ме видят зомбитата. Извинете, но лаптопа ми е в коленете и много не мога добре да играя без мишка. Обе. И скоро т.е. вече стана почти тъмно. Трябва малко по-бързо да си оправя къщата, защото може да дойдат зомбита. Само да видя. На лесно съм пуснал. Само да видя нещо. Добре. И както казах в първата част, може да играем Майнкрафт. Ако искате, ми пишете на скайпа. Аз ви го казах. Ще го напиша пак в описанието. Мога да играем Mist of Pandaria, World of Warcraft и CS. И Майнкрафт може да играем някой път. Зависи от къде сте и... Аз не зависи от къде сте, защото... Ако искате да играем Майнкрафт или CS или Mist of Pandaria, пишете ми... Дайте ми покана за пълномощно в скайпа и пишете каквото искате да играте.
И ще играем. О, есть поне. Искам само да видя нещо. Така меч, окей. Извинете, че е тъмно, но после като си оправя къщата трябва да слагам факли. Чувам зомби. Не знам дали го чухте и вие. Този път го чух. О, видях зомби. Зомби. Бързо, аре, убий го то. Опа. Тук ще направя някаква като тайна стаичка. Но вече не е тайна, защото вие го знаете. Па и да знаете много назор. Нали трябва да снимам клипи, трябва да изпазям всичко. По-бързо да стане сутрин, Аре бе, кога ще стане сутрин бе? Зомби. Още ми трябва камък. Искам само да пробвам дали ще се отровя. Отрових се. Толкова мисля, че ще ми стигне за пода. Да, ще ми стигне. Още хора да си опитума едно куче и харесвайте, коментирайте, абонирайте се и това